Обновявайки спортната инфраструктура, ще продължим да променяме не само облика на нашия град, но и ще продължим да инвестираме в спорта и младите хора. Защото Кърджали е град, в който растат и тренират шампиони. Сграда, която се е превърнала в символ на нашия град. Чрез прилагане на устойчиви, интегрирани, високоефективни енергийни мерки ще обновим сградния фонд, в която се помещават 4 администрации. Община Кърджали, областна администрация на област Кърджали, регионална дирекция, пожарна безопасност и защита на населението и сметна палата. Общата стойност на инвестицията е 2 милиона 589 хиляди 604,20 лева. Основната цел на тази инвестиция е устойчиво енергийно обновяване на жилищния сграден фонд в община Кърджали, както и чрез понижаване на разходите за енергия да намалим енергийната бедност. За откриването да ви почерпим. С дълго чакане.